О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш? Далечната 1985 година бях курсант втори курс в Висшето народно военно училище Васил Левски, както се нарича тогава. И традиционно за нашия патрон се провеждаше поход зимен по неговите пътища до залавянето му в Какрина. И бяхме правили един много суров приход, Беклемето, Карнаре Беклемето, по стари римски пътища и кози пътеки, в сняг до пояс, с двама водачи, 18 човека, с пълно бойно въоръжение. И просто се удивих как той сам го е правил това нещо, с отворена рана. И извършил конспиративна дейност и създал революционна мрежа от комитети на територията на цялата страна. Тогава, за пръв път, в Карловския театър, преди прехода, се срещнахме с уважаваната от мен английска писателка Мерсия Магдеморт, която сподели интересни факти от живота на Дякона, които не бяха известни на широката публика. И предположение, разбира се, че няколко години от живота на Дякона се губят след разпадането на легията и когато той се връща и почва да прави регулярно преходи на цялата територия, използва тайнописите на Скотланд Ярд. Нали, с лакмуси, с кари, създава тая нареда за революционната дейност, тайна полиция, наказателно отделение, пощенска служба, въобще действа като професионален революционер. От тогава, понеже библиографията за Апостола е много странна, многообразна, стотици автори са писали за него и аз доста съм чел. Има още какво да се чете, защото има и автори, които от преди 9 септември не са известни на широката общественост. Примерно Георги Бокалов, Бунта срещу Левски. Нали, трите комитета, които са опълчили на Дякона. Не мога да я намеря тая книга, но рано или късно ще я намеря. Според мен, мое мнение, не го ангажирам с хората, е, че Дякона има фрагменти от Самоук, нали. Също един от учителите му, да не забравяме, Матей Миткалот, който създава там един вечен календар с часовник. В духовенство, знаете, са високо образовани и са учени точно на конспиративно, затова са оцеляли 5 века. Но мисля, че в Англия, тъй като Англия от позициите, които се намира и в момента, тя е възприемала всякакви видове, течения, водачества, партийност, ако щете. Кой ли не е бил в Англия? И Ленин, и Енгелс, Маркс. Нали, от всякакви такива фракции. Така че по-вероятно да е получил някакво основно образование, ако мога да се каже. Но той е бил много интелигентен, професионален революционер. Значи, като следим как всяка седмица е сменял макияжа си, облеклото, линията на поведение, бил е с много добро сценично държание. И единствено Захари Стоянов го идеализира, което според мен е грешка, тъй като, давам пример, турците са ракиджи. Сега Левски, ако не мога да пие и се облякал като турчин, той няма да влезе в контакт с тия хора. Просто ще се освети, той не пие, нямал гаджи. Напротив, той е бил първо много красив, харизматичен, с много хубав глас. Знаете, жените обичат тембъра на гласа на мъжа, те слушат със ушите си. Пел е много хубаво, бил е хороводец, усъвместявал е няколко професии. Учител, духовник, хайдутин, бил е, нали, знаменосец на поне от Хитов. И революционер най-вече. Като учител във Войнягово, той се изгодил за Йова. Официален годеж. Но това не се афишира, не знам защо. За разлика от Максим Генчев, който пък го дава в другия полюс, че
малко с поведение на хашлак. Това са двете крайности. Това е типично за българска черта. Ние нямаме баланс между определенията. Или силно да любим, или силно да мразим, както каза Ботев. Тогава, за да покаже на децата, че човек мирно може да живее, гледал е едно котенце, едно куче и едно агънце заедно. И те са били с приятели животинките и учениците просто разправих и на бащите и майките си не могат да повярват, че тия животинки могат да живеят съвместно, мирно, любовилно, ако щете. Обучавайки се, продължавам да се усъвършенства, що ме направил над 550 комитета, мрежа от комитети. А плюс това много малко хора могат да го разпознават, тъй като той най-често се е срещал повече от двама човека и то на здрач. И точно не мога да му кажеш, да му създадеш такъв портрет. Единството, което може да го разобличи в кавички е, че горният му зъб е бил счупен, десен или ляв, вече не си спомням, и когато е говорил, малко е излизал над горната устна. Нали, като признак, че това е дякон. Аз съм оптимист и бях направил, след като се върнах от Афганистан, но се взех още по-сериозно, нали, за гроба на дякона, специално. И написах една статия в Общество и право, 5 брой 2015 година. Използвах един метод на Уинтроп за четене релефа на местността и последователността на твърдите ориентири, който се споменава в Огнени дири на Саймън Бекет. Стигнах до едно много атрактивно място в кавички, най-ниската част на булеварда Васил Левски. Посока Сточна гара, вляво е математическата, вдясно е така наречената дълбока градинка, кюлюците. Кюлюк на турски значи прах, пепел, буклук. Там са били позорните гробища или част от тях, където се хвърляли, чистили си печките, хвърляли се като мърши на животни, на хора, самоубийци, клошари. И те Левски е бил хвърлен като парцалена кукла там. Както австрийците са хвърлили Моцарт на времето с клошарите, после са тръгнали да му търсят, нали, скелета. Та там има една чешма, правена 29-та година по времето на генерал Вазов, който е бил градоначалник, където се натъкнах на един надпис, който не знам кой го е написал, с въглен ли и с нещо друго, където има една стрелка вертикално надолу и пише гроба на АС, нали, на апостол на свободата, не Александър Стамбулийски, и един старовремски кръст с кръгче по средата на сплитката. Интересното е, че не се знае кой е направил тази чешма, тъй като е много интересно позиционирана. Всички сме свикнали като тими към чешма, паметник, стълбите да водят към аверса на монумента, нали? А тук е обратно. Стъпалата водят към чешмата, но на върха има една катерица, която е обърната с гръб към стъпалата. В молитвен седеш, гледайки към една стара липали, кесна ли беше. А Левски, както казва Иржи Прошек, е погребан до една стара върба. Това е твърд ориентир. Малко по-надолу от мястото, където Колър е направил този паметник. И обесен е от цигани и хвърлен от цигани на това злокобно място. Подобно има и в Русе, парка на възрожденците, както едно време се наричаше. Там всички поборници са хвърлени в края на града. Обществеността е маловажава турската полиция. Значи турската полиция е била много добра и с много добри съветници. Майор Шнайдер и още други немски възпитаници, криминалисти и така нататък. Те са знали кого са хванали. Значи не са знаели. И те първо разбират, нали, че той се занимава с революционна дейност. Напротив, от 5-6 години
те не могат да се докопат до него. И той е бон шанс за тях, те го използват по най-ефикасния начин. В смисъл, използвайки кражбата на парите в араба Конак, което си е криминално престъпление, претупват и Левски покрай този процес, за да може да бъде част по-скоро ликвидиран, елиминиран просто. Защо? Значи самата следствена комисия не е съд. Принудавам. Аз съм директор на регионалната служба и се появявам в качеството на разследващ, на прокурор и на съдия. Това са направили и комисията. Тя е следствена комисия, която няма такива правомощия. Първо, нарушили се няколко члена от тогавашния турски наказателен закон. Един е, че смъртните наказания се изпълняват след публично обявление да има сир. А сира, всички знаем, става в петък, както е почивния ден на мюсюлманите и сега. А те са го обесили във вторник. Вторник рано сутринта, между 4 и 5 часа, която е пълна тъмница. Не е имало грам свидетели, освен извършителите, аскера, който охранява конвоя на Левски, и там нашия духовник, който се влиза спор, Тодор Митов ли е бил, или отец Таки и така нататък. И бързали се да го, за да няма брожение, защото вече на политическа основа отзвука ще бъде голям и ще стигне до достоянието на посланиците, които са в София и респективно в цяла Европа. В подкрепа на това, съвсем случайно, мисля, че много малко хора го знаят, аз се натъкнах на едно стихотворение, написано от него съвременник, който не е поет. Четейко, то просто не се спазва тримите, понеже аз съм член на Съюза на независимите писатели и пиша лирика. Тук няма въобще никакви рими, съгласуваност, защото поезията е като музиката, като математика. И този човек е известен български енциклопедист и публицист. Това е Константин Величков. Казва се паметникът на Левски в София. Значи това е основно писмено доказателство, че дякона не е отровен от там, където първоначално бил закопан. Тук писано е 1881 година, значи 8 години след смъртта на дякона. Това е съвреме, 8 години нищо не се. И тук по недвусмислен начин той осъжда властите, въобще цялото обществено, че дякона е оставен в блатата. Ето, защо ти бяха те тогава, като днес не могат защити опозорената ти слава, която в кал и срам лежи. А там в най-низкото наистина е мочурище било, подозбор. Втори път за тая кал се говори. И очака живите за тебе възмутени да искат мест, кад видят тая кал във себе си завистили за своите чест. Защо намир не го остави, като и да стори е могла, свободата го забрави, а ние хвърлихме го в калта. Четвърти път. Гледайте в тези блатища кални, е там, де жабата се кри, те с камъни мръсни, печални, потънени в нечистоти. Той се хвърли поначало някакви камъни, т.е. това е самия паметник е правен 17 години, повече от Хеопсовата пирамида. Значи много се е крадяло и тогава. И накрая, което е много важно, защото се позиционират гробищата, те са били от циганската махала. Гледайте там, де се прозява циганят дрипав и немит, де кучето се излежава на слънце мързала чести. Той описва това място. Съвременник и то от мастиките съвременец Константин Величков. Той наистина е останал неопятен и погребан и сега в момента си лежи там, костите му. Аз в есето го пиша за торфеното щаване в анаеробна среда, в криминалистиката и съдебната медицина. Но теорията на Хайтов, по-долу просто аз го уважавам като творец, е емоционална. Тя е сега да правиш тукли без глина. Носил съм мъртъвци по ред причини с колегите си. След ранното трупно починясване на 8 час стават много тежки. Просто
поне 4 човека трябва да го носят, нали, мъртвеца. До Света Петка е към 3 км близо. Значи поне един турски патрул ще срещне. Как бих турците? Не религиор сумус. Къде отиваш? Хоп, а! Нали, никакви травмни процеси не е имало, както твърди писател Иван Иванов, което просто бе ужасява. Турците са искали конспиративност, да не се знаят даже къде е погребан. Те затова и циганите са неграмотни, нещаха пишат лето 73-то, обесихме бай Василия и го фърлихме умочурищата. И затова няма писмени източници. Другото, което е много тънък момент, е, че Левски, както всеки такъв затворник, му се слагат бука и на краката с обща пранга към ръцете. Занитват се, за да се обезопаси бягство, евентуално негово бягство. Значи, в това рано-византийско погребение, което е наистина така, както го описва и бащата на Николай Овчаров, Димитър Овчаров и Петър Вълев, науката срещу агресивното невежество, там няма никакви следи от пранги, от букаи и така нататък. Тогава си не е имало пунктове за скраб, циганите да му вземат ти и да го сдадат. Нали. Плюс това турците са по-суеверни от българите, те с това са му викали джингиби като дух. Не са го мародерствали нещо да му вземат, той е умрял вече и просто не го пипат. Те с това като и погребат, всичко се разбягва, нали са виждали филми. И тогава по електронната почта ми се обади уважаван от мен възрастен професионален археолог Казимир Поп Константинов. Пази го още есемеса, много подробен. И казва, това вика за прангите и букаите, интересно как си го долови, но вика ти си криминалист. Същото споменах и на Хайтов, но той тогава преживен и ми обърна внимание. Вика, ще се опитам да ти помогна да разбиеме тази бетонна стена, в кавички. Аз просто се взех в чудо, каква е тая бетонна стена, кой има сметка от цялата работа, нали, Левски, да не му излезе костите наяве. И давам примери веднага. Англичаните копаеха някакъв мол, правиха в Лестър преди 5-6 години. Намериха един скелет и се оказа след генетичната експертиза, че това е скелета на Ричард III, гърбавия. От войната на розите 15-16 век. Много по-стар скелет. Погребаха го в Уестминстърското аббатство с церемониал като за крал, защото той си е бил крал реално на Едуард II, брат му. Италианците преди 3 години намериха на Джоконата скелета в един манастир. Испанците на Сервантес Сааведра му намериха също гроба. Скелета на Дякона е много по-млад. И им предлагам, нали, с протонен магнитомер да сканират тая местност, която твърдя, че той е заровен там, хвърлен. И ще стане ясно къде има некропол, къде има скелет. По женска линия и майчина той има богат генетичен материал за сравнителен анализ. Отделно кичурите от косите му са в музеите. Просто трябва да има някаква държавническа воля. От тази гледна точка да се предадат активни мероприятия. Прави се теренно проучване. Чак тогава, ако има, нали, такива признаци и данни, тогава се правят археологични разкопки. И те го знаят много добре. Това ще ни обедини, защото Левски обединител. Той е канонизиран в народната памет като светец. Даже лично съм разговарял с дядо Радко, той е сега на 96 години, бивш преподавател в Висшата духовна семинария. Преподавал е каноническо право дори на сегашния негово просвещенство, Неофит и брат му. И му казва, че преживе Геласий, Бог го прости, да не му възложил да направи канонизация на дякона. Обаче му поставил необходими достатъчни условия да се осъществи това. И първото е, къде са мощите, костите. Значи, като няма кости, не може да пристъпиш към той елемент за канонизация. Второ, вика, да не е извършил престъпление. Аз викам, че какво престъпление е извършил дякон? Как, нали, на Денчо Халачи е заклал Ратая?
И аз му викам, добре, Борис, покръстител, е изклал 52 рода. Български рода, той не е ли убиец? А ако е изклал погрешния геном, трето, да е направил чудо. Елевски, какво чудовик е направил? Аз му викам, ами да накараш роба след 500 години да повярва, че може да бъде свободен, това не е ли чудо? Да правиш групови вербовки на обикновените селени за каузата, да повярват, че наистина могат да са свободни. И ще се бъдат една сутрин свободни, като пролетни птички. И четвъртото, то е с мирата, нали, благовонните масла върху мощите. Но тия трите неща, ари, първите мощите, като ги няма, мощите няма канон. Макар, че и на Борис мощите не са известни. Той на кой цар, освен на Калоян? Мисля, че придобием групов имунитет срещу, нали, всички духовни зарази, които унищожават човек. Особено съм кръстил една система. Ако някой влезе в тази система, тежко му е горкото. Тя се казва Дон Хуан. Дела отровили населението. Хаос, ужас, апатия и невежество. Вика, не знам и не ме интересува. Това не го разбирам, но не е така и от този сорт, нали? Мисля, че ще обедини българския народ най-накрая да излезе от това спящо положение и се увеличат и добродетелите, които трябва, а най-важно е да обичаш родината си, където си се родил, трябва да я обичаш, нали? И тогава да се направи един пантеон с вечна стража и вечен огън за човека, който даже е предсказал, че трябва да бъдем едно с европейските народи. Той е бил много прозорлив, последовател на Мацини и Гарибалди, за това равенство, свобода и братство. Мисля, че ще бъде много положителен акт и от цялата страна постоянно ще идват поклонници, които ще му запалят една свещ, ще сбъде неговата мечта, защото ние правихме един дебат с декан на исторически факултет Пламен Митев, който много уважавам в радиото. И журналистката го попита, вярно ли, че дяконът е казал, поне гроба ще ми се знае, той вика, да, вярно е. Добре, какви постъпки се правят, за да се изпълни, нали, неговата тип молба завет, да не остане неопят и непогребен. Той даже и кичурите не са му погребани церемониално с религиозен обред. Това е национален герой. Това, ако беше в други страни, това ще, тази версия ще бъде моментално проверена. Защото версията се издига, се потвърждава или се отхвърля. А така, както виси във времето и пространството, просто... За Левски се сещаме за обясването, кога е роден. Нищо. Няма такива популярни предавания за него, примерно. За неговите разнователни способи и похвати, които е използвал с неговите си колеги. За предателство там също спора е огромен. Но аз твърдя, че наистина е имало предателство. По една проста малка причина, пак говорим за детайлите. Бокаите говорихме там за мястото, а тук е, че когато разпитват Николчо Малхия и латиница, никой не казва, чух лая на кучета и след 5 минути се почука на вратата. А турците идват директно на вратата. Това означава, че някой е махнал кучетата от хана, защото те усещат адреналина на километри. И 5 минути за дякона, това са много време, както за нас войните, нали? Си го представяме какво би направил той, ако имаше аванс 5 минути. Друго, той е дошъл на кон, а бяга пеша. Значи някой му е взял коня. И тук се, нали, дявол се крив деталите. Той крепътен хан, да няма кучета. Тъста ми има 3 кучета на село Хенсмит в мирно време. Но той крепътен хан, да няма ни едно куче. Те и ромите в махалите умишлено си имат кучета да може да сигнализират кога идва полицията,
за лица, които са извършили престъпления, да избегат по-бързо, пък камо ли в турско време. И спорът там е такъв. Поп Кръсто, за мен той има елементи на предателство, но не е той истинския предател, защото има едно лице, което както на нашите методи и способи, трябва да се скрие сътрудник, който е казал, че дякона е забелязан и е тръгнал от еди кога си. Само да ти кажа, че е тръгнал примерно в 14 часа, ти мога да си представиш, нали, пътя е равен на скоростта по времето, къде ще се намира след 2 часа? При средна скорост 5 км в час. И вадиш картата и кажеш, значи тая местност, ако не е скон, нали. И това лице се казва Величка Хашнова на поп Лукан дъщеря. Като арестуват брат и Пъшков по соглед предателство на Димитър Общ, нали, че са сподвижници на Фловешки комитет, те ги арестуват и карат в София. Кой по турско време ще отиде на свиждане там при Мазхар Паша? Тя молила дякона да му помогне за освобождането, обаче дякона каза, че в момента не мога да направи нищо, тъй като има опасност да се разконспирират и други деца от комитета. Това е породило озлобление в Хашнова и тя, сновейки между поп Кръсто и Никола Сирков, другия, успява да изкопчи информация от Сирков, че дякона е бил за Коледа в тях и е тръгнал днеска след обяд към 1 часа примерно от Дръстене. И в 70-те години се откриват наградата на Мазхар Паша, там колко е Наполеон в Ловеч. Зимата пее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полето. И студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръб на сърцето.